Хело! Здравейте, приятели! Днес ще продължаваме сменете на филтри. Днес ще сменяме филтър на кабина на Mitsubishi Pajero. Заповедайте тук снимащия, да видите какво става. Отваряме жабката, която е пълна с джакузи. И тук има едни чопчета, които може би не се виждат. Завъртаме и издърпваме. Да. Малко трудно става това нещо. Тъпа история, но няма как. Ето го едното чопче. Ето го и второто чопче. Остана тук. Хоп. Издърпваме. Мъчим се да издърпваме по-точно. Нищо не става. Къде си, бе, пич? Къде си? Така, издърпваме него и пускаме това надолу. Квото пада, пада. Така. След това вземем една отверка. Ето е отверката. Вземем една отверка и затваряме шапката и развиваме тези болчета. Ето този. Помощника може да задържи камерата. Така. Е така. Развиваме един болт. Слагаме го тук. Развиваме и следващия болт. Помощника, благодарен. Изчакай. И издърпваме филтъра. И леле, майко! Мизерията е на 100%. Какво се вижда? Стар филтър, нов филтър. Нищо работа, малко мизерно. Малко листенца. Мъчим се да го отворим. Може ли така? Мене? Здравей! Здравейте, гледащи! Отваряме помощника. Така. Пъхаме филтъра. Има показано чертичка надолу. Задължително надолу, за да не станат издънки. Пъхаме филтъра в дупките. Така. Вземаме си болчетата, които са тук. Отверката. И завиваме първо горната. Горна част, след това долу. И до тук, добре. Събираме всичко от жабката. Така, лекичко. Слагаме ги бутуците тук. Вземе това палче. Виждаме как е. Издърпвам леко. Карвам. Карваме или карвам? Нищо. Така. Това е най-тъпата част. Ах, това е. Оп. Едното е готово. Уш. Вземе другото. Къде е палчето? Ето го. Вземе следващото палче. Вкарваме. Завъртаме. И сме готови. Това е всичко, приятели. Чао! Бай-бай!